Шеф на stručния штаб на Bregalnica Nikola Spasov, čestitke za победата. Конеца Bregalnica заигра, како што знаеше, се чини решавачки беа замените во вториот дел. Кратка оценка за текот на денешниот надпревар. Аз мислим, стана една добра утакмица и двата екипа са екипи къде играят добър футбол и Охрид се стремат да играят добър футбол. Открит, отворен футбол и мислим за това, че стана интересна утакмица. Създавахме много ситуации и двата екипа. Публиката мислим, че е задоволна от емоциите, къде имаше в тази утакмица. Не съм в крайна сметка много доволен от начина, по който изиграхме цялата утакмица. Започнахме оплашено, малко неубедени, без самодовер. За мен не е нормално да играем по такъв начин на собствен терен. От дома не сакам да играем толкова плашливо. Мислим, че с утакмиците и с времето футболистите ще се успокоят, че почнат да играят този футбол, който тренираме и този футбол, който знаят да играят. И този футбол, който показаха след като стана 2-1 резултата за нас, като се изпусна и пенал от страна на Охрид. След това доминирахме тотално утакмиците, създавахме, вкарахме още един гол, можехме да вкараме още 7-8 гола, затова така съм по-нервозен и недоволен от моите футболисти. Иначе жалба има, сакат да играят, сакат да се покажат по-добри. Това самодовер и най-вече мислим, че има голямо притеснение и притиск тук, не знам, може би от публиката, която днеска добре се отнесе към екипата. Не мога да си обясним, обаче, нали, това притеснение на футболистите, на домашните футболисти. Ние имаме в екипата много футболисти тук от Щип. Како е да е психолошката бариера веќе е срушена, Бото Дренова, 3 со Охрид, што ќе значи една стабилизација на екипата? Аз мислим, че много важни 3 бода. Много важни 3 бода, където ни дигат ни напред в таблата. Вече с 4 бода много по-спокойно се работи и се игра по-спокойно. Мислим, че с утакмиците екипата ще става по-уверена и от това, че имаме бодове. Най-вече тия 4 бода, мислим, че ни дават един самодовер да отидеме другата седмица срещу Силекс и да изиграме една добра утакмица и да донесеме бодове оттам. До мен е шефът на stručния щаб на Охрид, Здравко Цветковски. Збор 2 за кратка оценка за днешния тек на надпреварот Bregalnica Охрид. Прво би им честита победата на Bregalnica, напълно заслужена. Мислам дека покрај на ова време навистина децата добро се бореа, трчаа колку што може, а најпојче тешко време за игра беше. Пресуден момент за мене беше нереализираниот наш пенал за да го изначиме резултат 2-2. После тоа фудбалски другата екипа добива елан за игра, ние мало се олабавивме и така. Последните 10-12 минути ги одигравме многу слабо. Замор на екипата, не знам што беше во секој случај, меѓутоа напълно заслужена победа на Bregalnica. Мислам дека стварно не надигра во вториот дел, последните 20 минути после третиот гол, веќе немаше што да бараме на овој надпревар. Оценка од трибините дека вашите играчи не знаеа да ги казат брзоплетите одлуки на фудбалерите на Bregalnica, кои некако преплашено влегува во дел, особено во првиот дел. Охрид си имаше своји шанси. Па имавме своји шанси, не ги реализиравме. Јас пак ќе кажам, ја не ги правдам моите фудбалери, меѓутоа нас ни ова време навистина многу тешко за игра и мало сме заморни, така концентрацијата попушташе во најважните моменти. Клучот на играта наша е денеска таа. Меѓутоа во секој случај мислам дека беше борбена и добра екипа. Коректна и фер.